Сега ще наблюдаваме схватките за отличията на категория, в категория до 100 кг. Да, на типиха борбата ще бъде за трето и четвърто и пето място и на типих С също от другата група ще бъде за бронзовото отличие. На типих Б, така както до сега се провеждаха всички схватки, започва борбата за първо и второ място. За златния медал, за титлата световен шампион. Борбата за златото се води съответно от борците на две държави с силно развита борба. Това са Русия и Америка. Представителите на тази категория до 100 кг обикновено в схватките наблюдаваме в голяма степен силовост в схватките, защото са борци с повече килограми, техните движения съответно са по-бавни, няма тая пъргавина, няма тая острота, както в по-малките категории, но това е предимството на борбата, която дава възможност да се борят борците, спортистите в килограми, различни за тях, по ръст и всичко друго, което дава възможност да спечелят отличие в дадената категория. Така, беше прекъсната за малко схватката. Арбитър на типика предупреди, че трябва малко повече динамика в схватката, т.е. пасивност, проявена от двамата състезатели. И ето, че се възползваха от забележката и борбата наистина стана с по-голяма динамика, с повече опити за захват и за... Ето, че дойде и първата точка от страна на американския състезател, който успя да атакува и за да се предпази от атаката, руският борец не спусна очертанията на типиха и с това американският борец му бе отсъден от една точка. Борбата продължава. Много усилия полагат. Усилия, от които така е, че няма възможност за изпълнение на някакво техническо действие, за някаква хватка, която да има по-голяма ефективност. Има хватки, да, носят една точка, две точки. Най-ефективната, естествено, с най-много оценена, с най-високо, това е хватката, която носи 4 точки. Има и едно нещо друго, което пък носи абсолютно победа. Победата с туш. Борбата се изравнява, победата с туш по-трудно се постига, но въпреки всички в голямото майсторство, в изработено техническо действие и хватка, която има тушова, носи резултат с, като изпълнение и има, които са
има състезатели, които успяват да постигнат тушев. Въпреки всичко, наблюдаваме, че са все по-малко тушевите, победите с туш, но пък за разлика от това, много усилия се полагат за победа и голяма част от тях завършват с общ резултат от повече точки. Няма схватка, която да е завършила без резултат. 0-0. Да, има малко недоразумение. Пак са събрани съдиите да разгледат ситуация, в която, съдията на, от страничния съдия и арбитър на типика не могат да бъдат абсолютно сигурни. И ето, че дадена е оценката от хватката и резултата става 2-0 за руският състезател. Поставяне в партер американския състезател. Руският прави опит да направи едно добро изпълнение, бих казал. Ще му донесе резултат. Хватката кръстачка, но излезе несполучливо. И така резултата е за сега 2-1 за руския борец. Един от тях ще се окичи с златния медал и съответно ще бъде обявен за световен шампион. Но тук победата на типика ще бъде обявена победата и ще бъде обявена световната титла. А златния медал ще получи на почетната стълбичка, вече като световен шампион. И така, остава много малко време, остават 30 секунди и понататък няма да има борба. Ето, в последните секунди много пъти съм казвал, винаги може да се получи обрат. Неуспешна атака на американския създател, точка съответно за руския борец и резултата става по-значим. 4-1 точки. Остават 15 секунди до края на срещата. Надявам се, че не е по силите, поне както виждам, хода на борбата на американския създател да направи. Въпреки всичко, успя да спечели една точка. Резултата стана 4-2. Но времето е изключително малко. Възможностите не са толкова големи на американски зател. 5 секунди и срещата приключва. Ще чуем край. Приключи срещата. Следва. Ето, двамата състезатели, въпреки коректната борба, която водеха, но недоволството от едната страна на победение, така повиши малко остротата с поведението и отношението си към неговия съперник. Въпреки всичко, етиката изисква, а и те го правят. Двамата подават се ръка и хората са казали: ей, видяхме едно прекрасно изпълнение на Мани. Руският състезател ще излезе, че много, много голяма радост остави на зрителите в залата, като направи задно салто и в същото време демонстрация на традиционно хоро. Толкова е радостта, че едва ли е имал такава възможност да се радва в годините, когато е бил активен състезател.
тази радост той имаше възможност да се радва в на този шампионат, на световното първенство за ветерани. Ето, пак следва преградка, вече вън от ипика, което иска да покаже. Тези, които се борят прегърнати, не могат да не се обичат. Не могат да се мразят, не могат да има за тях спорове извън типика. А сега малка пауза, докато излязат състезателите в следващата категория. В следващата категория до 130 кг. Натипиха за бронзов медал. Ще видим нашият представител в категория 130 кг Валентин Желев срещу италианския борец. Да се надяваме в края на срещата Желев да зарадва преди всичко себе си, да зарадва нас, представителите в залата, да зарадва съответно и публиката. Румънец? Не го знам. На Тепик Б, поради лекарска забрана, победител Кастрадзе и световен шампион на Русия. Because of medical reasons, on that B, the Russian competitor has been declared winner. Един интересен момент успяхме да видим от публиката в срещата между румънския състезател и Русия. И Русия, синът на румънският борец, постоянно му дава напътствие, наставление, окуражава го от публиката, вдига ръцете баща му да победи. Ето, че той беше обявен за победител. Руският борец победител на ТПП. Съответно отиде до борбата за златия медал, обаче златото спечели руският състезател. Така. Да, аз казах. Да. Нямаме все още резултат на Тепиха. Желев се бори с... На Тепих Це. И българ на който. Тук е 2 на 0 за Ирама. За българ. Тепиха 2 на 0 за Ирама. Къде е Желев? Ние ли тук, бе? Ето го оттатък, тук са ти Ирани, Казахстан. 2 на 0 за Ирама. Оказва се медицинска помощ на италианския състезател срещу нашия Валентин Желев. Надяваме се да ни зарадва с бронзов медал Желев в тази категория. България е печелила много медали, както от свободната, така и класическата борба в годините, но сега в тази категория 130 кг последните години нямаме изявен състезател в нашата борба. И ето, че повежда с една, впрочем с две точки Желев. Да се надяваме, че и в останалите минути на схватката той ще увеличи баланса от точки
и накрая ще получи победата, за да може да се качи на местото, където да бъде връчен бронзовия медал. Две на нула, малко успокоение. Логично е това, особено при вече най-тежката категория, т.е. най-големите до 130 кг. От тях не можем да искаме такава динамика в схватката, не можем такава бързина, както в по-малките категории, но въпреки всичко, всеки иска да покаже малко повече от това, което е в силово отношение, в по-голяма бързина и всичко това, което може да допринесе. Ето, че още две точки за нашия състезател. Резултатът става 4 на 0. Оптимистично е и особено в края на схватката, когато времето за почивка идва и известна лекарска помощ пак се нуждае, изглежда италианският състезател. Виждаме лекара на Типиха на центъра. За да окажат медицинска помощ, медицинското лице, лекара тук на състезанието, винаги е един от най-бързите, казвам и по-бърз, от борците в схватката, с оглед да няма някакво сериозно контузия състезателя. Ето, че схватката по всяка вероятност ще продължи след почивката и независимо, че така от гледна точка на лекаря е направена някаква превръзка, по всяка вероятност някакво охлузване има по лицето, но схватката зависи от самия състезател. Ето, да, италианският състезател се отказва да продължи и бронзов медал ще бъде окачен на нашия състезател Валентин Желев. Ето, че още едно отличие за българската борба на днешния първи ден от свободната борба. Да се надяваме, че утре и финалния, и последния ден от състезанието ние ще имаме нови успехи. Победител и носител на бронзов медал Авръсте Иран. Авръсте Иран, bearer of the bronze medal Omar A. И сега следва награждаване в категориите 88, 100 и 130 в тази дивизия. На второ място сребърен медал Якобо Сарно Питер Ван дер Мерве от Южна Африка. Second place and silver medal, Jacobus Arno Pieter van der Merwe from South Africa. На първо място и шампион в категорията с златен медал, Мохамад Мамут, Иран. First place in golden medal, world champion in this category, Мохамад Мамут, Иран. На второ място със сребърен медал Сораб Рустам от Иран. Second place in silver medal Сораб Рустам from Iran. На първо място шампион в категорията Елдар Мурталице от Грузия. First place and champion in this category golden medal Елдар Мурталице, Georgia. На първо място шампион в категорията с златен медал Мехди Акбар Амири от Иран. First
place golden medal and world champion in this category, Mehdi Akbar Amiri, Iran. На първо място шампион в категорията Зора Мухнасян, Армения. Световен шампион. За 16-ти път световен шампион за ветерани. И освен наградата, ще получи специална награда от председател на организационния комитет. На първо място шампион в категорията Закили Пикбулатов от Русия. First place, golden medal and world champion, Zaki Pikbulatov, Russia. Победител и световен шампион в двата стила. Господин Бутережда Африка, за което ще получи освен наградата от господин Мърков и специална награда от организаторите на турнира за ветерани световно първенство в лицето на господин Ангел Ангелов, председател на организационния комитет. First place and golden medal. Twice champions in both styles. На второ място и сребърен медал Даниел Паул Студенич от Съединени Американски щати. Second place и silver medal Даниел Паул Студенич, United States of America. На първо място шампион категорията Идрис Язулов от Русия. First place, golden medal, world champion Идрис Язулов from Russia. Първо място шампион в категорията, за тази категория. Зураб Касанице от Русия. First place, golden medal and world champion.